Уважаеми сънародници, скъпи приятели, имах морално задължение да бъдем с вас. Аз съм ваш приятел и вие сте мои приятели. И така ще бъде винаги. Независимо, че съм само аз от Царевод, носим и поздрави от много хора от Царевод, които ме уважават и ще работят с вас. Аз съм царегородчан, българин, който милее за своите сънародници, лекар-хуманиста, не искам да говорим за себе си, пациентите говорят за мене, хубави неща. И искам едно да кажа. В този момент вече са изминали 20 години, откакто съществува Националния съвет на българите в Сърбия. Тогава беше в Сърбия и Черна гора. Черна гора си отиде, ние оставаме тук, ние няма къде да ходиме, ние трябва да седиме, Босилеград, Царевод, Враня, Звънци, Пирот, Ниш и да се обединяваме. Още като почнахме 2003 година да работиме, ние имахме голямо уважение. По 100 пъти съм казал, че имахме голямо уважение от тогавашния премиер, господин Кощуница, когото аз много уважавам и ден днес. И мога да кажем, че през цялото това време открива се само един въпрос. Трябва да бъдем заедно, трябва да бъдем обединени. Преброяването на населението показа, че ние имаме една обща задача. Ние сме повече, но данните сочат, че сме по-малко. Специално това е проблем Царевод. И не е случайен проблем. Царевод не е възстановило обучението на майчин език. Босилеград е много преди в това отношение. Аз съм 2004-та, мисля, не знам коя, или 6-та беше. 2005-та, като председател на Националния съвет, бех в Босилеград заедно с господин Кмете, с други честни хора. Работихме и направихме първо след 20 години един клас на български. Те вече не са деца, аз и не знам къде са. Те са вече студенти, специалисти, хора. Но остава факт, че ние тогава сме работили за това и ще работим и сега. Разбира се, че положението навсекъде е трудно. Ние виждаме, че има две сериозни войни. Аз лично съм бил в Босния, живял и работил като лекар и знам, че никога нищо не трябва да направим, да има съмнение в нас. Ние сме коректни. Аз, може би по телевизията казах, че може би и двете държави са длъжни на нас повече внимание да обърнат. Аз съм честен човек. И мислим, и даже България, като наша майка, родина, трябва много повече да обърнем внимание. Има задача, ако има проблеми между нас, заедно да седнем и да ги решаваме. Аз нищо не съм никога, никой ми не е обидил от Босилеград или нещо лошо дека. Има хора, които пишеха, но те професионално си пишат срещу всеки. И това не е важно. Но важното е, като критикуваш, седни на негово место и да виж какво ти можеш да направиш за Босилеград повече от човек, който седи там. Даже аз съм обективен. Царевод има много по-голямо предимство да направи и бизнес, и инвестиции, за сега ги няма. Може би затова не съм част от общинската власт. Понеже гледам на нещата много рано. Но сигурно ще го направим. Аз днеска е 1 март и пожелавам ви като доктор на първо место здраве. Това е основното нещо. Като сме здрави, тогава може да правим нещата. Не дай Боже като тръгне. Вече почти 40 години се занимавам с медицина и работим като диагностик в образ на медицина. Това е рентгенология, бившата рентгенология на български, при нас радиология. И само здрав човек. Най-целото е здраве. Всичко това. Пари имаш колко. Даже когато си имаме повече, да са повече. Но искам да изтъкнем едно. Сигурно съм човек от Царевод, кой най-много е бил между вас. Но независимо от всичко. Пожелавам заедно да работиме и да сме живи и здрави.